смъртта. Всички ужасно се страхуват от смъртта, ужасно се страхуват от годините, които се трупат. А ти страхуваш ли се от остаряването, от смъртта? Не, не. Изобщо? Ми не, аз... Ние сме си говорили с тебе по това. Стига да не е болезнена смъртта. Стига да не е болезнено, не искам да е болезнено. Въпреки че, разсъждавайки във връзка с някои случаи и изобщо с някакви неща, които прочетох, тя дори в най-ужасяващите моменти, то е измислено. Ти имаш такъв приток на адреналин в организма, че той се обезболява. Да, той сам се обезболява. А в крайна сметка... Ако... При всички положения обаче не ми се умира между някакви лъбарения такива. Да, това не е.